Вашия отговор на въпроса, кой е заинтересуван и къде се изчерпнали? Има голям отговор, който е въпрос на стратегия. И аз мисля, че той трябва да се посочи. Иначе без него няма, обща картина няма да я знаем. А обща картина е, че азерския газ е символ, носител на стратегията на Европейския съюз и Запада и НАТО, която доведе до изграждането на Южния газов коридор и на този газопровод за Италия. Неговата основна идея беше в този газопровод да се появят количества алтернативен или неруски газ, с който да се направи диверсификацията, която да мине през България на север. А вече има достатъчно данни да се твърди, че има споразумение, в което участват при всички случаи три страни, но в тези споразумения участва Русия и България, защото количествата газ, които постъпват за диверсификация в България, да бъдат първо минимални, да не се вземе цялото количество, защото ако Булгаргаз го беше взел цялото, това е 1 милиард на година, и като има още примерно 2,5 милиарда от руски газ, изведнъж се оказват едни излишни количества, които вече Булгаргаз трябваше да ги продаде в региона. Най-вероятно в Румъния. Но тези количества имат влияние върху целия пазар. И за това има договорка, с която азерския газ да не бъде купуван в пълните обеми, включително за да се види как ще се напаснат интересите на азерския газ и на руския газ, т.е. Газпром и азерските компании. Но докато в Гърция той е процес на напасване, гърците могат да си говорят всичко, но до този момент, за разлика от нас, които сме усвоили само 25%, дори под 23% от азерския газ, от количества, които не се полагат, гърците си взели 67%. Тоест, при това, техния газ е по-скъп от нашия, именно защото и те също избързаха да поправят, така, или да подобрят формулата, като вкараха реперите на хъбовете европейските. Докато нашия, именно защото не бяхме много активни, така си остана нефтено индексирате и изведнъж, о, страшен и страшно изгоден договор. Та затова казвам, значи тук като се има геополитика, че всички агенти, които вкарват газ в България, са свързани по един или начин с Газпром и естествено интересите на тяхните интереси, след две години ще трябва да се подписва нов договор с Газпром, защото стария изтича. Интересите и лични, и колективни, както искате го гледайте, то е свързано с удовлетворяване на желанията на Газпром да нямат конкуренция. Защо? Защото когато нямаш конкуренция, Газпром продава повече, както и в дадения случай. Значи Газпром тази година ще продаде повече газ в България, отколкото е продава 2019 и 2020 година. Значи ние сме стигнали едно ниво на диверсификация от 20% да не е руски газ, сега природния газ, който се продава, ще бъде 95% руски. Видите, ние сме обърнали историята. И тези хора също има ясно, че колкото повече газ купуваш от Русия, толкова повече обратните плащания са по-големи. И тя работи абсолютно безупречно. Никой не може да се оплаче. И политици, и менеджери, и всякакви.